4 декември, сряда, от 19 часа, на сцената на Музикалния театър. Убийството. Никой не може да ме зареже просто така! Лъжливо си бе! Затворът. Дивата. Изгряващата звезда. Ще ме познават образа от циците и тонуса. Адвокатът. Най-добрият и най-добрият. Скъпи вещи и разкош, не въжат и за грош. Скучни са те, аз в нея за любов. Людмила Козарева, Рейчел Роу и Атанас Сребрев в хитовия бродуейски мюзикъл Чикаго. Билети на касата на театъра и на ticketsbg.com.